Pretty well though. Hold on. Net bad, but good health, man. Изглежда никак приятно тук. Но не е приятно, бе. Аз знавам те колко те ще умрам. А, супер, не, не ще да нямам такова. Още. Бабки рифта от света, бе. Давай. Рок. Ai, sai da grande. Costa está. Não, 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 да взимам ли? Are honi voi.
Aslında daha fazla makro çiğni üstünde. Даже нам к целым писал. Пускай же можешь заложим утром даже. Фокус. Трябва и такива моменти да има. Най, стига. Естествено, ще ме прохват, ще ме скъсат. Ого, шок тавър. Шок тавър! Не, бягай, живей. Тук може една такава. Ма ние ще минем отдолу. Влез долу. Ма така. Ама е ли така? Добре. Те ще умре. Те ще умираш, бе. Само такова става да умреш. Да. Евро. Да работиш, когато трябва да си имам много моб. Давай ох. Ами да ли би нещо не попълно ти в SteamSpeak да не ти лавя напълно гласа, защото като говориш и наполовина думите ти чуват. Сякаш глушава още повече това. Ми не знам, че вчера нямаш никакъв проблем ти говориш така и просто преди ти я влезеш в SteamSpeak, не? Но ти говорил с останалите нещо никакво. Мисъл, не се чувам супер добре, ама се чувам. Чат такива, това да ти ми покажеш, нямаш. Да, спи ми по-пай. Пазим. Да,
Това сте тъпия скил, не мога да се спусне. Не, не ме дигай, би. Не, просто точно време, за бот стига да не е някаква мърша. Spoken to Oryk. Not yet. What does one say to an ancient Nephilim ghost? I suppose you start with hello. Да. Ето и тя кукарства там. Правиш ли нещо още? Пали си въобще? А? Пали си викам? Да. Не ми писна, мисля да излизам. Говорим. То я си ще взема малко почивка и... Направя ли скриншот на... Мега якият трансмок.